Град Лясковец, махалата край църквата Свети Димитър, построена от Кольо Фичето. Хората тук от край време били заможни, защото ходили на горбет като градинари и не случайно точно в този квартал на съвременното градче днес се намира музеят на горбечийското градинарство. Всъщност тази къща някога е била домът на богатия лясковчанин Хаджи Нико Клатев. Фамилия Клатеви всъщност са били търговци, били са и градинари. И те са част от многото лясковски фамилии, които се занимават с горбечийско градинарство, т.е. те са пътували и в чужбина. Целият този голям двор е бил част от къщата първоначално, както и съседните дворове, когато е била построена през 1862 година. Организацията на къщата е типичната организация тук за региона, т.е. долният етаж е изграден от каменен градеж, има една голяма маза, там е разположен и дюкяна. Горният етаж е от така наречения паянтов градеж. Паянтовия градеж представлява дървена рамка, между която има плет, който е измазан с кирпич и в крайна сметка въросено в бяло. Вътрешната уредба е типична за лясковската къща от преди два века. Няколко стаи с различна големина и функция са разположени около пруста или кьошка, където сядали гостите на дома. Някои от помещенията се отоплявали с така наречения джамал, който представлява стенна печка, топлеща едновременно две стаи. Експозицията, разположена в Хаджиниковата къща, е посветена на промяната в бита на лясковските градинари. Стаите, които могат да бъдат видени в тази експозиция, всъщност отразяват точно тази промяна, като бита, първата част в къщи, показва бита на хората, къде са се хранили, къде са готвили. Втората стая обаче показва малко по малко как започва да се променя стила и се появява железния креват. Това не е нещо, което е типично за българската къща, но е нещо, което е типично за регионите, в които хората пътуват в чужбина. В крайна сметка обаче жените в Лясковец няма как да избягат от женските си задължения и по тази причина в експозицията могат да бъдат видени предмети, подредени в женската стая, които са свързани с обработката на тъкани, с производството на тъкани и направата на дрехи, а именно хурка, вретено, стан, където съответно се тъче, но могат да бъдат видени и предмети, които в последствие са ползвани от лясковските кокони за ръкоделие, една много интересна шевна машина, малка шевна машина, ютии. Последната стая всъщност отразява салона на коконите, т.е. как се смесват стиловете. Традиционно българските шарки в чергите, миндерите около прозорците, но и виенските столове, които са били специално поръчани. Тук може да бъде видян грамофон, дошъл от Германия, може да бъде видян и самовар, донесен от градинари от Русия, като тази стая вече отразява социалния живот на лясковчани. През 19 век градинарството се превръща в един от основните занаяти на лясковчани и много преди освобождението много местни хора от целия регион заминават за Централна Европа да си печелят хляба като градинари. Пръскат се най-вече из Унгария и Австрия, но големи групи заминават дори за Северна Америка и Австралия, където има техни потомци и до днес. Заради напредничевото си мислене и трудолюбието си, както и заради няколко важни технологии, българите скоро стават уважавани производители на зеленчуци в цяла Европа. Лясковските градинари виждат от гърците технологията за поливане долап. Това е водното колело, благодарение на което могат ефективно да полеят своите градини, ефективно могат да качат вода на по-високо, могат да компенсират денивелация от 10 метра, съответно могат да поливат земи, които местните няма как да полеят. Другата технология, която лясковчани ползват и прилагат всъщност в своите градини, са така наречените ястъци или малки оранжерии, в които се произвежда расът. Ястъците представляват изкопи, които са пълни с тор, почва, в която се засяват семена. Върху тях се изгражда конструкция, първоначално са покрити с рогоски, но много скоро градинарите започват да изграждат конструкции, които са изградени от стъкло и дърво, благодарение на които могат да запазят топлината и могат да произведат своите разсади. Разсадите са важни за българските градинари, защото благодарение на ястъците и на това, че те стартират отглеждането на зеленчуци по-рано, са едни от първите, които могат да изкарат продукция на пазара.
Животът на градинарите в чужбина бил тежък, пълен с непосилен труд и много лишения. Отначало на горбет тръгвали само мъжете, но след освобождението за странство вече потегляли цели фамилии. С печелените пари много градинари дали на децата си добро европейско образование и след време те се завръщали в Лясковеци в региона като лекари, учители или търговци. Музеят пази знамето на първото градинарско сдружение, дневници и документи на градинарските организации, колекции от семена на различни зеленчуци и много фотографии на лясковски фамилии, които са се занимавали с този занаят. Още една експозиция в двора на музея разказва за бита на лясковчани от 19-ти и началото на 20-ти век. Тук са разположени уреди и инструменти, свързани с жътвата и хляба. За обработката на нивата били нужни рало и плуг, за прибирането на реколтата трябвали диканя, паламарки, сърпове. В двора на музея през лятото се провеждат културни и образователни събития.